За вас, седмокласници, професионална гимназия Васил Левски Мездра обявява прием в 4 желани и уникални професии за новата учебна година 2025-2026. За втора поредна година ви предлагаме обучение по специалност системно програмиране по професия системен програмист с разширено изучаване на английски език. Предлагаме на вашето внимание за първи път в Северна България съвместно с Drop Monster Company, Ballistic Sail и Nemetschek България специалност програмиране на изкуствен интелект, университетски преподаватели по теория и практически обучения с нашите партньори. Едва в 5% от учебните заведения има напълно изграден STEM център – иновативно гнездо за модерно обучение на учениците. В иновативният ни STEM център учениците от професионална гимназия Васил Левски вече се обучават с часовете по програмиране, виртуална реалност, информационни технологии и информатика. Това е една от основните причини държавният ни план прием за 2025-2026 година да ни бъде разрешена нова специалност единствена в Северна България, а именно програмист на изкуствен интелект. След огромния интерес от миналата година, за втори път в Северозападна България се разкрива възможността за обучение по професия строителен техник от специалност транспортно строителство в дуална форма на обучение, съвместно с Национална компания железопътна инфраструктура с разширено изучаване на английски език. Компанията подсигурява високи стипендии и квартира за пътуващите ученици, като месечната стипендия надхвърля 50% от минималната работна заплата за страната. Стипендиите за 11 и 12 клас достигат съответно 430 и 650 лева месечно. От тази година сме щастливи с нашето официално партньорство с Висшето транспортно училище Тодор Каблешков, като за първи път ще бъдат подсигурени университетски преподаватели по специалните учебни дисциплини. Важно е да отбележим, че всички ученици могат да получат и безплатно обучение за категория Б. Ние сме горди с нашите партньори Холдинг БДЖ, Национална компания железопътна инфраструктура, Цветина Мездра, Drop Monster, Ballistic Sail и Nemetschek България. Гарантираме, че учим тук, за да сме успешни цял живот.